висок глас и висок тон, да няма слухове и да не си шушукаме, ако може да се концентрираме малко, да не си шушукаме. Ако нещо ще се случва с някой от предаването, с част от екипа или ще има някакви промени, можахме да го правим звука малко по-рано, това ще се случи и ще и информацията ще идва единствено и само от мен. Нали така? Окей ли сме? Да. Окей сме. Успех, колеги, започваме след 2 минути. Можахме да го правим звука по-рано. Няма значение, супер. Спокойно. Колеги, дайте една салфетка. Дай ми една салфетка. Не с тази кърпа, молете се, молете се. Няма. Имаме ли време, Жени? Имаме време. Съжалявам, това се вижда. Какво съжалявам? Извинявай се. Плюди. Чакай. Добре. Господин Бакалов, заповядайте. Искам още веднъж да ви се извиня за това, че ви го пръскаш. Жена ми може на химическо чистене. Чупихте студиото първи ден. Какво правим? Извинявайте. Не знам дали разбрахте, че аз мога да... Химическо чистене, ако оставите... Добре, нали се разбрахме вече? А в кой е този човек? Молите се, Жени. Гледах предаването. Защо не вдигаш? Абе, видях, че си ми звънила, не можах да ти вдигна. Нали свършихте? И не можех да ти вдигна, беше преди ефир. Съжалявам, извинявай. Защо шепнеш? Какво става? Абе, случи се тук нещо. Какво е станало, Страхиле? Пихна без да искам точно в лицето на водещия. Тоест? Еми, тако ни беше събрал и говори за бъдещите си намерения и така нататък. Искиха му се в лицето на новия водещ. Естествено, че без искане да ми е нарушено. Еми, извини му се. Естествено, че се опитах да. Ало? Опитах се, казвам. Боже, каква глупост. Еми, това ти обяснявам точно. Извини му се и да приключваме. Ще опитам пак да. Извини се пак, ако трябва. Не се опитам да ти обясня сега точно. И направи нещо. Стига, моля ти се. Извини се пак. Опитах ти, казах. Покажи му, че вършиш работа. Завърти се малко около него. Стига си се държал ли сте. Оставайте да се извиня още веднъж. Нелеп инцидент. Не трябваше. Се...
Недобре, че аз не е новото предаване. Прощавайте. Още веднъж ви моля да ми извините за... Аз настоявам да приемете извинението. Ама... Моля ви. Извинявай, ти защо за едно и също говориш през цялото време? Моля ви да приемете извинението ми. Няма да мръдна от тук, докато не приемете извинението ми. Моля ви да приемете извинението ми. Моля ви. Бе, какво извинение? А, прибрали се? Забави се малко. Добре беше предаването. Да ти кажа честно, в първия момент адски неудобно ми стана. От цялата тая гнусотия. Ама пък после като ме напуша един смях. Не, само като си представих как съм му прискачил на човека. Ами... Добре, че се извинил да ти кажа, че един Господ знае какви тъпи последствия можеш да има след това. Това е телевизия, само глупо ти се разправяш. А извини ли му се в крайна сметка? Голяма глупо знаеш. Само това ти даваше сега. Не ти кажа, Господ се бях тъпи с нея. Не може и такава нелепа ситуация. Издържи се малко пъти си. Той е Попов, нали, уж беше към едните, после към другите. Сега какво? Ще поводи малко. После пак ще дойдат нови избори. И пак ще отида към тия камения. Абе, ти там по-добре се дадиш добри отношения, че и без по-малко.